Добро утро от Вършец, градата на общината. Значи ми направим една малка разходка. Всъщност една малка разходка в центъра, който не е много голям. Вършец не се слави с нещо много като архитектура, но пък се слави с втория си големина парк след този Борисова тигрина в София, градски парк, който наистина е голям, се успели да го запазят хората тук като от състояване. Слави се със своя прекрасен климат в комбинация с прекрасна минерална вода, лековита.